Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя пиле с картофи на фурна. Ето и необходимите продукти. Пилешки бутчета 4 броя, картофи 1 кг, краве масло 50 грама, чесън на прах 2 чайни лъжици, сол, черен пипер, червен пипер, бяло вино 100 мл, вода 100 мл и малко олио. Сега започваме с приготвянето. Първо ще нарежем картофите на шайби с дебелина около 1 пръст. И ги слагаме в тавичката, в която ще печем. Отгоре подреждаме бучетата. Бучетата са измити, почистени. Добре. Сега овкусяваме сол, черен пипер, червен пипер, чесън на прах. Слагаме малко олио и втриваме добре всички подправки. Добавяме бялото вино, добавяме водата и отгоре разпределяме бучки масло. И това е, приятели. Супер лесно и супер вкусно. Остава само да го изпечем. Слагаме във фурната, в предварително загрята фурна на 180 градуса. Слагаме в долната част на фурната, без вентилатор. Ще печем около 1 час някъде. Трябва хубаво да се зачерви всичко, да стане златисто. Ето, приятели, 1 час по-късно пиленцето с картофките е напълно готово. Много ароматно. Много... Аз много го обичам. На мен ми е много любима тази рецепта. Сега остава само да поднесем. Захващаме. Ето така. Има си и чорбичка с масълце и с беловенце. Просто чудно. Картофките са се изпекли много добре. Това, приятели, е моето предложение за днес. А вие не забравяйте да давате палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!